момента тече трескава подготовка по книжното изложение Алея на славата. Алея на книгата. Така че се прехвърляме на булевард Витоша, където е Светлето, за да видим с кого ще ни срещне и какво ще ни разкаже. Светленце, здравей! Привет! Привет от сърцето на София, където между другото очудващо не трескава подготовка. Хората са абсолютно готови и посетителите, както виждате, са вече страшно много, което е страхотно всъщност. Тук се разполага най-голямото изложение за книги, Алея на книгата. Между другото, един любопитен факт, аз нали не мога без любопитни неща. Аз съм дипломиран книгоиздател. Да, благодаря, чувам аплодисментите. Но всъщност по стечение на обстоятелствата нямам нито една издадена книга, но може да се каже, че се чувствам в свои води. Още по-приятно ми е, че Алея на книгата в първия и ден в София ще бъда заедно с Цветелина Цветкова. Добър ден, здравейте! Можеш нещо на видински? Не мога, например, виста на видински. После си го измислят. Добре. Също така с Васил Чайката. Васил Чайката. Здравейте. Ма някак постно стана сега. Цветелина Цветкова, пък Васил Русев. Чайката. Добре, айде, Русев, ама ти нямаш ли наистина някакъв артистичен псевдоним? Не, моето име е като Иван Иванов. Аз съм Цветелина Цветкова. Нищо интересно няма. Затова си бойди съм косата оранжева, да съм по-интересна. Иначе нямам нищо интересно в името. Сигурно, да, нищо около тебе не е интересно. Обаче е много интересна историята. Ще ни споделиш ли как изобщо Чайката така се присвои до твоето име? Ами, основната причина е, че веждите ми приличали на чайка в полет. Аз не откривам такова сходство, но ми в нашата махала едно време всички имаха прякори в интерес на истината. Бухала, слънцето, канарата и аз да не остана по-назад и на мене ми измислиха. И вече десетилетия с това си го нося гордо. Хубаво, да, отива ти флората и фауната. Флората, да, най-вече флората. В първия ден сме на Алея на книгата. Всъщност, вие успявате ли, когато се провеждат базара, панаира на книгата, Алея на книгата, да ги посещавате и тръгвате ли си с десетки книги под ръка? О, аз много обичам. Аз непрекъснато посещавам и не само когато има панаири и Алея на книгата. Аз обичам много да си купувам книги, повече обичам отколкото обувки. Поудявам от кеф и се снабдявам поне с 4-5 книги, които знам, че за съжаление може би няма да имам време да прочета, но много се радвам. Всеки път хода с голям кеф. Вие наистина покрай писането успявате ли и да четете? Със сигурност четете, но кога? Ами, аз чета непрекъснато, защото ти да пишеш, трябва да четеш. Няма как да пишеш без да четеш. Обичам много и всеки удобен момент. Аз непрекъснато имам книги в себе си, в транспорта, като чакам някой, непрекъснато гледам да чета. А как си избирате четивото? Чайка ти? Каквото ми дадат. Ами не, по обложката, разбира се, отново се шегувам. Каквото ми се чете в момента, честно казано, някой път човек има нужда от по-философска литература, друг път от нещо развлекателно, отпускащо, трети път някой трилърче да удари, така да му се разтрепери сърцето и общо взето, каквото ми се чете на момента, това и си купувам. По съвместителство и доста детски книжки, нямам избор. Детски книжки? Еми, старая се да обучавам сина ми, който е на 6 годинки сега, вече почва да чете полека. Между другото, да, малко по-късно щях те питам, а дай като стана дума, сега наближава 15 септември. Какъв да бъде първия досег на децата, особено на първокласниците с книгите, така че да им се запази интереса с четенето? Много ми е трудно да кажа, тъй като много се промениха времената вече. Едно време четяхме всичко, тъй като нямахме досег до компютри, до електроника и общо взето така си запълвахме времето. А сега е доста трудно да им привлечеш интереса. Нормални детски книжки с картинки, хубаво е вътре да лепят лепенки, за да има някакъв апломб в тях да се появи, след което полека-лека, малко по-сложничко, стихотворения и така нататък. Вие кога за пръв път написахте нещо, което решихте да, така, да прочетете пред хора? Аз пиша от малка, като тинейджерка пишех някакви неща, ама те всички тинейджери пишат. На майка ми ги бях чела. Тя каза, че са много хубави, ама тя, моята майка, на всичко, каквото правя, каза, че са много хубави. След това спрях.
И после постепенно писах някакви пиар материали, работех като пиар и те ми се получаваха доста интересни. И така, така, докато не дойде Пощенската кутия за приказки, аз там ходех като фен. И когато ме затисна моето колело в банята, те имаха тема история с велосипед. Между другото е забранено да се карат велосипеди. И така написах си историята, изпратих я на Пощенска кутия за приказки, Полигенова я прочета и така тръгнаха. Така, поправи ме, ако сбъркам, нали, въпроса, но къви дойде... Как беше? Чакай, че аз го забравих сега. Какво провокира да напишете тъс книга? Какво е провокира да напишете тъс книга Лейди Гергана? Ами тя си дойде, Лейди Гергана е така от само себе си. Имахме една тема Гошо в Пощенската кутия за приказки и аз какво да напиша. Изведнъж ми дойде идеята за тая кметска дъщеря на едно северо-западно село Гергана. И Гергана кметска, Гергана кметска. Написах я, хората умряха да се смеят, чупиха се просто. И още две-три истории нейни написах. Беше много, много яко наистина. И Гергана Туриска, нашата приятелка, реши, че тя ми предложи да я събера в книга. Ето я на. Как се раждат пък някакви глупости, тъпоти, простоти и какво беше още? Това е. Е, това се явява заглавието на първата ми книжка. Втората се казва До луната за шишарки. Ми, как? Абсолютен провал по отношение на заглавие. Как можах да го измисля това? Всички решиха, че вътре наистина има някакви глупости, тъпоти и простоти. А всъщност тя си доста сериозни разкази. Да, естествено смешни, но пък с послание. Поне аз така си въобразявам, разбира се. Доколкото знам, трябва да се четат в присъствието на медицинско лице, защото хората падали от смях. Не бих казал, нейните са по-смешни. Аз определям моя си стил като битова фантастика, т.е. на базата на реални преживявания в живота има фантастичен елемент, който така да ни пренесе в един по-различен свят, в който фантазията живее по-цветна и по-красива. Вижте, поне знам, че сте много силни в импровизацията. Приемате ли едно предизвикателство в дует, понеже вие, освен всичко друго, сте си така дуетни партньори, да направите един кратък, ама буквално 30 секунден разказ с зададени от мен ключови думи? Айде да видим. Айде да пробваме. Добре, чак сега да ги измисля. Лемур, маракуя, Шотландия. Чакай сега. Кой да започне? Така, времето в Шотландия беше толкова студено, че лемурът Евгени си беше облякал коженото яки. И за да се стопли, чакай сега, за да се стопли в това студено време, лемурът Евгени реши да си свари чай от маракуя. Той е много полезен. Комбинира го с мента и с коженото си яки, ли каза? Отиде на барче. Отиде на барче, да. В дълбоката провинция на Шотландия. Тъпо стана, но нищо. Аз искам да добавя, че сигурно е люснал няколко уиските, после няколко бирички, можеше да ги добавим и тези думички с маракуя, мези си с маракуя и всичко му е идеално. Преди ефир просто се разбрахме, че ако няма глупости в разказа, ще ви е много трудно. И то така си и стана. Вижте сега, много се радваме, защото вашите книги, български автори, млади, проспериращи, винаги са в челните класации. Така е. Не скромни, че знам, че са... Думичката млади ме смути малко, но добре. Аз съм съгласна с думичката млади. Мисля, че е много хубаво, когато има хора, които подават ръка на такива автори и книжките им, освен в виртуалното пространство, се разпространяват и ето такива панаири и алея на книгата. И сега ми е много приятно, защото виждам един наш стар познайник, Георги Бардаров. Мисля, че на всички в студиото и нашите зрители е много приятно да те видим тук. Кажи по какъв повод? Ами тук съм по повод двоен, всъщност и като автор, тъй като излезе съвсем наскоро моята книга с разкази. Ние представихме в предаването с нашата нова продуцентски издателска къща Мусагена. Така че тук съм в ролята освен на писател, вече и от другата страна и на издател. И съчетавам и двете и се радвам много. Ние си говорихме преди малко, че българските автори седят много време в класациите топ 10. Твоята книга също е така, макар че не е така развлекателно четиво, напротив.
Какво мислиш, какво избират хората, как са провокирани все повече да четат български автори? И това си говорихме тук и с нашата дама от издателството на Наталка, че сме изненадани, че първия ден на лято на книгата има толкова много хора. И това затвърждава моето убеждение, че българите много четат и напоследък все повече предпочитат български автори, което също е още по-хубаво. А това означава също, че има и смислени български автори. Иначе няма да бъдат избирани, няма да бъдат четени толкова много. Ние конкретно в Мусагена идеята ни въобще, когато направихме тази продуцентска къща, беше да даваме път на млади талантливи български автори, като си направихме един такъв експеримент, хора, които са популярни в социалните мрежи, които имат много лайкове, фенове, дали ако книгите им излезат на хартиен вариант, ще бъдат купувани. И за нас е радостно, че това се случва. Ето, тук виждаме точно такива книги. Всъщност затова ти си и от двете страни, и от пишещия, и от издаващия. От издаващата страна. Абсолютно съм и от двете страни тук, да. Успех желаем. Предстои ли нещо ново, между другото? Предстоят нови неща. Ние тук издадахме на Силвия Амика ни най-новата книга «Чуйме», която се приема много добре. Самия аз също пиша в момента, така че нови неща предстоят. Непрекъснато в такъв един процес на писане и издаване, вече от двете страни, както отбелязах, но Иван и Димитър, едно много интересно издание в пет изречения, разкази кратки, които е много интересно като формат, Валентина Йоргова, но си Иван и ти е най-новата книга. Много ти благодаря, знам, че бързаш за университета. Да, бързам. Там има много четящи хора, предполагам. Има, да. Между другото, говорихме си преди малко, само ти да споделиш, казват, че младите хора не четат. Моля те, кажи си мнението. Аз чувствам много се дразно, когато ми обясняват как младите хора не четат, не се интересуват от нищо, става ли много зле. Аз работя постоянно с млади хора и трябва да ви кажа, че е точно обратно. Те са много различни, вече поколенията се сменят много бързо, на година две са различни поколения, нови технологии, това ги променя като начин на мислене, възприятие на информацията, но те са изключително интелигентни, четат, интересуват се, абсолютно много го потвърда. Нека с този оптимизъм завършим, Светла, и аз ти благодаря. Чудесно е всичко, което ни показахте. Поздрави на Цветелина, поздрави на Чайката. Хубаво е, че научихме, че е представител на флората, Чайката, и въобще всичко е прекрасно. Сега авторът. Много съм щастлив. Не с Георги Бардаров сме си говорили много по тази тема, за това налагано клише, че младите хора не четат, че нямат интерес към книгите и че четенето качели е една отживелица. Не, категорично не е така. Наша отговорността да запалваме този интерес. Да, ясно е, че ние сме хора, които работим по друг начин с информация, ние сме заляти от информация, но това по никакъв начин не трябва да ни спира да посягаме към книгите и да запалваме други хора да четат. Че аз поделям същия ентусиазъм. Това е точно така, че трябва да ги запалваме. Аз радвам, че традицията елея на книгата продължава, но за съжаление не споделям оптимизма, че младите хора масово четат. Защото покрай мен всички четат. Така че хората четат. Това е следно да кажеш, че ако си преподавател в консерваторията, кажеш покрай мен младите хора много слушат. За съжаление, и аз не съм чак такъв оптимист. Аз не мисля, че масово не четат. Всъщност мисля, че масово не четат. Аз всъщност, но има и много млади хора, слава Богу, които четат. Да, има такива, но това не е масово. За жалост. Но разходете се по булевард Витоша. Прекрасно е това, което видяхме. А след рекламата нещо много хубаво. От плащата няма да е свързано с книги. Естествено. Да.